Здравейте хора, аз съм PvP Master BG и сега играем с ето печага тук. BG Rockstar! Опа, сори. Добре, Беше играем някакъв паркур. явата в сай там. Играем паркур Тя е най-виновна от и всички. сега почваме от най-трудното нещо на света. Леда. Ай! О, добре. И продължаваме с леда. Мраза. Мраза лед. Спарта! Ей! Мина ли го? Паркур 2. Недър. А това тук за какво е сложено? Че не разбрах. Паркур. Как по-точно ще минат това, бе? Откъде да знам? Още не съм минал леда. Хора, аз ще спра звука, че е просто ужасно. Аз хора няма да се спирам звука, защото не е ужасно. Да! Не! Той пада като пълен ретард. Ти си пълен ретард. Ари бе, паркур мастър! Бях спечелил названието паркур мастър, Ама беше. ама никога не съм играл паркур с лед. Част 2, недър. То си посял дръвчето тук. Ето защо е това. Да не се хлъзгам. Да знам. Ма не, аз нарочно скочих. Добре. Тук има стълбичка. Ми да? Шония пишеше без спаунпойтове. Да. Ама той самия е поставил, защото е ретард. Но аз буквално си минава през огъня като про. Тук откъде? Това блокче какво е? Аз читах, щупих огъня. Аз па ще пукна като ретард. На малко съм. Добре, трябва сега да се върна и да... Мини покрай стълбичка. Не! Ами ми пука за огъня. Кофа, вода. Да. Левел 4, дезерт. Старт хил. Как левел 4, бе? Това левел 3. Той е тапанар. То не може да брои. Чакай ме, приятелю! Чай, че дезерта е труден. Тук няма да стъпвам. Левел 4 е труден. То би било задължително. Това не е задължително. Не е задължително. Само, че той си беше спрял. Сигурно оня не е служил логан там. The Endless Level. Значи, тук пише следващо ниво. Последно? Ретард! Ти си ретард! Има ли някъде тъпа стълби? Ето, тъпи стълби. Ей! Ужасно! Сори, мотори ми нахлевала. И тук има стълби. Не! То ще дойде, ще ме бутне. Не! Не, сори, това си го бех минал. Заслужи си го. Да, мерси. Давай. Давай първи. Само не мога да. Няма. От време на време не ме случва. Хора, ще спра клипа на пауза. Здравейте отново, хора. Отново продължаваме с мъчението. Аз мъчението го бях минал, бях на последното, ама ми лагна и паднах. Може би вие в YouTube няма да го усетите този лак, ама... Вие хората, които гледат нас просто. Въпреки, че ти нямаш и 2 абоната. Аз и 1 абонат нямам. Нали съм се абонирал за теб, много. Не, аз имам друг канал. И 1 абонат няма. Ще ми пратиш ли 90 и няколко абонати? Абонати на PvP Master BG или там как се е. Моля ви се! Моля ви!
Абонирайте се за мен. Той ще ви оставя линк в описанието ми. Не е вярно. Аз ще оставя линк в моето описание, ще оставя линк за неговия канал. Стали. Аре, остави линк за моя канал. Еми там как ще го скоча, бе? Не го е, бе. Трябваше да засилка. Чай, че като... Минах го! Верно? Да? И това как ще го скоча? Дето знам. Скочих го! Скочих го! Нищо не се Аз просто случи. си го читнах. Верно? Да? Мини го от началото, бе. Ето тук има на стълба, ще го минеш, няма го читваш. Читър. Къде е? Аз не мога да дойда. Не можеш, само да ти има една врата. Имам чувството, че то Сол сам като скочи ме засилва. Имам чувство, че Сол сам да ми дава засилка. Сириус? Да. Защото като скоча, нали, той ме забавя. Добре, хора, приеме, че минахме паркура. Чита! Няма аз абонирам. О, да, бе. Да, верно. Забравих, че и тук мога да мина. Ау! Какъв ужас! Минах го! Ами сега. Минавай го пък! Не, аз не паднах. Аз не паднах, просто се чудих как ще скоча и това. Минах. Аз го минах. Само, че то има... На този паркур има две... Да, бе, как ще го мина това, бе? Да, тук се минава там, да. Ти какво си помисли? Аз така го минах. Значи си го минал правилно. Да. Окей. Еми хора, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Сега това ще го спукам бой. Ако е така, ако ви е харесал този клип, не забравяйте да оставите един лайк, струшете лайк бутона. Ако не ви е харесал, пак струшете лайк бутона. Ако искате Пипи Мастера да ме убие, струшете лайк бутона. Ако искате аз да убия Пипи Мастера БГ, лайкнете този клип. О, и не забравяйте да се абонират. Ако сте се абонирали, се абонирайте пак. Ако пак се абонирате, Се абонирайте пак. Това е въпрос на пари. Конспирация. Ако го отрепа, ще пратиш, ще оставиш линк в описанието ми. добре. Ама ти никога не мога го направиш. Аз мога, ама не искам. Еми, Хора, това беше всичко от мен, хора. Чао, чао. чао.